Сабо балко ми е запушен носа, така че ако ви говоря малко носово, извинявайте ме, поне някои хора май го намират за секси. Настоящия клип е ориентиран към близкото минало и към по-младото поколение, което най-вероятно не помни всички събития от 89-та година насам. Дори някои протестни гледки днес да будят тиха мъка. Ето! Марш от тука! Е, това беше друго, ти? Тук не включвам стачките, които пак са вид протест, но са по-скоро свързани и ориентирани с условията и заплащането на труда. Топ 5 на най-големите и знакови протести в България след уж падането на комунизма. Това не е топ класация на зелен екран, преведена дословно от английски. Старая се моят начин да е друг. Също може да ме последвате в социалните мрежи, за да сте винаги наясно с моите лични протести и простотии. И преди да започна класацията, приятели, само да светна лампичка, че ако искате да подкрепите това, което аз правя като видео съдържание, може да го направите в сайта Patreon. Там можете да се абонирате месечно за мен с сума близка до вашето сърце. 4, 5, 10 евро, така колкото ви е кеф. Така ще мога да повишавам много повече качеството на изпростяването с класа. Ясно ви е, че за да изглежда едно нещо хубаво, то няма как да се направи така от нищото и за без пари. Подчертавам, че всичко, което правя, ще бъде винаги безплатно за вас, но вашата доброволна помощ е нужна, за да създавам все по-голямо качество клипове. Вашия месечен абонамент с сума, която вие ще определите, ще значи много за моя труд. Линк в описанието на клипа. Благодаря! А сега за протестите. Има някои големи народни недоволства в миналото, които просто не могат да бъдат подминати. На първо място слагам първия свободен митинг в новата история на България, 18 ноември 1989. Той е организиран от така наречените неформални организации Екогласност и КТ Подкрепа. Средин от 40 годишно господство на един тоталитарен режим, представляващ прилежна копия на съветския модел от времената на Сталин, най-после нашата страна поема пътя на действително демократични промени. Демократични промени друг път! В следващите години ще се нагледаме яко натунинговани комунисти. Исканията тогава на хората са били уместни за времето си и доста напомнящи днешните. Ама да, 30 години едно и също. Имам такова желание да се вземат народните пенсии. Стига са лапали. Стига им то. 45 години. Плакатите на хората на площада също са били находчиви. Например, този на Байтошо, изобразен с кървав сърп и чук. 30 години по-късно протестиращ даже рисува първият държавата като клоун. Въображението расте. На второ място идва датата 14 декември 1989 година, първия истински антикомунистически протест в България. Той пожелал да се махне член 1 на Конституцията, гарантиращ еднопартийно управление на БСП. Пардон, БКП. Извинявайте, грешка на език. Това е ден, в който изпускаме исторически шанс да тръгнем към истинска демокрация. Как го изпускаме ли? Хилядите хора от студентското движение, както и от новоформированата партия СДС, просто е трябвало да останат на площада, защото това била първата блокада на комунистическия състав в сградата на Народното събрание. Държавният глава на България Петър Младенов излиза същата вечер на площада и изрича думи, които подозрително приличат на думи на днешни управници, които не искат да си ходят и искат да продължат да папат. Липсата на отговорност ще доведе нашата страна и нашия народ до трагедия! Какво искаме да предизвикаме анархистичните, анархолибералите в България, подобно на тези по света, да трошат магазини, да ограбват супермаркети, да трошат автомобили, да ги горят. Вие сблъскате България! Пропаща! Разберете в мръщата! На това ли бутаме и в тази посока ли бутаме българския народ, задавам аз въпрос. 30 години едно и също. За наша най-голяма изненада, в кадрите на Евгений Михайлов от същата дата намираме настоящия министър на отбраната Краси Петтераси. Много намирате така едно нищожно миниатюрно несъответствие във възгледите му през 89-та и през 2020 година. Противоречието на Краси с неговото собствено аз тогава е много по-голямо. Влизаме в регистър на сътрудниците на Държавна сигурност и идва нов
пореден обрат. Кого намираме там? Красимир Дончев Каракачанов. Факт, който вие вече най-вероятно знаете. Само 6 месеца преди протеста на 14 декември, Краси Пет Тераси е бил агент Иван. Защото той нищо друго не може. Петър Младенов е освиркан, изрича прословутата реплика «По-добре танковете да дойдат». Блокадата е свалена още същата вечер, защото тогавашният лидер на СДС Желю Желев призовава множеството да се разотиде. Това било абсолютно достатъчно за добрите стари комунисти да се върнат в играта и да останат в нея и до ден днешен. Защото лева да бъде горещ! На следващия ден вестниците и държавната телевизия, които все още са в ръцете на БКП, козируват на властта, подобно на половината медии в момента. Боли, не боли, това е истината. Манифестация на политическото безкултурие. Под очевидното въздействие на заинтересовани сили около сградата на българския парламент се състоя манифестация на политическото безкултурие и нетърпимост. Дори протестът да е мирен, да няма никакви ексцесии, да има едва един ред неекипирани полицаи, защото по мое мнение народът тогава сигурно още го е било страх от доскорошната диктатура, работническо дело продължава да гърми. Народното събрание в съответствие с Конституцията е върховният гарант на правата, свободите и спокойствието на българския народ. То няма да позволи страната да се тласка към хаоса и националната трагедия. И това някак много познато ми звучи. Използването на такъв език на омразата няма да доведе до нищо. Нищо добро за държава. Протестът е преиначен и очернен. Манипулират събитията да изглеждат така, че все едно само и единствено маргинали са пред парламента. Никой от протестиращите тогава няма да разпознае себе си в тази информация от работническо дело. За пропусналите тогава вестника, спокойно. Новият брой е същия. И какво искат да струшат министерството съвет? Държавно собствено. Да го струшат, що ми искат. Но те да струшат и Тракия, и Марица, и метрото да струшат. Статията в защита на БКП и поголовното очерняване на протеста завършва с днес повече от всякога за нас е важен великия девиз «Съединението прави силата». Бога ми кълна се, приликата е плашеща. И нали пише «Съединението прави силата». Вместо отвънка тези, които подкрепят нас, други подкрепят Радев. Сега се прегърнат, да се радват, да играят хоро, ръченица, какво ти искат. 30 години едно и също, брат ми. Информацията от вестника спира хората от провинцията да дойдат пред парламента. Вменено им е, че протестът е нещо античовешко и че интелигентните хора не протестират. Да ви звучи познато? Опозицията от СДС няма как да каже своята версия за случилото си. Те нямат вестници и телевизия на своя страна. Инициативата за преходът ще остане в ръцете на БКП, вместо другарите да си вземат една лустрация и да не припарват повече до властта и до ръководни длъжности до края на живота си. Заради това оттегляне на хората в нощта на 14 декември 1989 година много червени се пребоядисват в сини, преходът остава в ръцете на БКП и тръгва такъв, какъвто го познаваме. Боли, не боли, това е истината. 10-11 януари 1997. Ако има протест в новата ни история, който можем да наречем дори революция, определено това биха били тези януарски събития. Хронологията е следната. 22 декември 1996 година правителството на БСП с премиер Жан Виденов подава оставка. Оставката е гласувана, но служебно правителство няма. Тогавашното продължава да управлява до избора на ново такова. Защото лева да бъде горещ, икономиката е пълен леш. Нормалните стойности на инфлация са около 3% на годишна база, тогава ние сме имали 300. Ай, зими, един щатски долар от 500 на 3000 лева. Средната заплата пада под 10 долара. Десетки банки фалират, с което изгарят спестяванията на стотици хиляди българи. Дълговете към тези банки на така наречените кредитни милионери пък се опростяват. Тоест, те са взели нещо и не са имали особено намерение да го връщат. Боли, не боли, това е истина. Парите ги няма, започват стачки, блокирани пътища, хаос, има зърнена криза и хляб се купува само с купони. На 8 януари 1997 БСП номинира за премиер Николай Добрев, който е министър на вътрешните работи в кабинета в оставка на Жан Виденов. Това вече прелива чашата на търпението на хората в цялата страна. Значи хората искат властта да пусне кокала изцяло, БСП обаче иска още да стои там и само предлага така една за мен. На премиера. Абе, защо това ми звучи толкова познато и да такова дежавю постоянно получавам? Аз ще продължа разговорите с своите коалиционни партньори и ще им предложа вариант. Включително вариант аз да си тръгна и да продължи правителство. Да отрежем болния крайник, да спасим организма. 30 години едно и също. На паметната дата 10 януари, още в самото начало на деня, недоволни граждани обграждат парламента. Когато няма хляб и заплатата ти е под 20 сегашни лева, на никого не му е домирен протест.
Разбира се, главното искане е едно – оставка на кабинета, а не заменка на премиера. Новоизбраният президент Петър Стоянов се опитва да усмири тълпите. Аз съм с вас, защото ви разбирам. На всички вас ви дойде до гуша. Аз искам обаче народното недоволство, което абсолютно справедливо се изля днес по Софийските улици, да не започне по един непонятен за широката българска и международна общественост начин. Нека да направим път всички народни представители, включително и тези от БСП, да напуснат сградата на парламента. Не му се получава много. Протестиращите се барят оградата и тръгват към входа на Народното събрание. Убеден съм, че това е една от онези малки пакости, дето всеки тайничко си мечтае. Част от опозицията напуска сградата, червените депутати са призовани от народа неколкократно да го направят и те, но те остават вътре. И като не стане по лесния начин, логично ще стане по трудния. Протестиращите нахлуват в сградата. Вътре депутатите почват да се бранят с подръчни средства и да правят барикади с дивани. Това е велико просто. Духът на народните представители е далеч от бодър. Няма да умрете. Всички сме в това положение. В малките часове на нощта е изпратена и армията, за да изкара протестиращите извън сградата. И накрая имаме хепи енд за някои от депутатите, които с помощта на полицията се спасяват от безмерната народна любов. Нощта на 10 януари 1997 година оставя след себе си десетки ранени. Дава обаче и ясен сигнал, че българинът, колкото и да е миролюбив и често апатичен към съдбата си, и при него има един такъв праг на търпимост, който просто не трябва да се прекрачва. Превъртаме 16 години напред. 2013 е година на протести и смяна на цели 3 правителства. На четвърто място слагам антимонополните протести от януари-февруари 2013 година. На пръв поглед протест срещу високите сметки за ток и парно на електроразпределителните дружества, действащи на територията на България. ЕОН, ЕВН, ЧЕС и Енергопро. Централите им биват замервани, сметките им биват по-късно изгорени. Впоследствие обаче протестите прерастват и в политически срещу управлението на премиера Борисов. Направи ми впечатление един плакат от тълпата. Живея в непрестанно дежавю. Разбира се, и тук има контрапротест в подкрепа на Борисов. Разбира се, и тук Борисов казва, че много иска да подаде оставка, ама няма желание. За ГЕРБ и за мен е по-изгодно да подадем оставка веднага. Може ли да се случи? За нас е по-изгодно да подадем оставка. Но ако това го направиме, последиците, които ще има, ще бъдат катастрофални. Това е все едно съм си пуснал един американски ситком в трети сезон, за да открия, че монолозите са същите като в шести сезон, ама на мене пак не ми е смешно. За съжаление, власт, смирен протест и явно не се дава тук така. И след десетки мирни демонстрации в цялата страна, ескалацията на напрежение е неизбежна. На 19 февруари 2013 година, деня на Левски, къде за чиста и свята република, къде не, има немалко изблици на насилие в столицата. Има няколко ранени граждани, стига се до кръв и още на следващия ден Борисов подава оставка. Макар да са постигнали целта си, протестите продължават още 2 седмици. Един изключително тъжен и неприятен феномен се появява точно на тези протести и това са самозапалванията на хора. Печално популярен става случая с Пламен Горанов, който на 20 февруари сутринта се запалва пред община Варна в протест
срещу управлението на града от кмета Кирил Йорданов. Аз обаче не мисля, че това е пътят и ако има начин да се победят лошите, това ще е чрез нашите собствени действия и чрез нашето живеене на пук на тях. И ако мислите, че сте видяли достатъчно управленска наглост, бъркате. Петият протест в класацията ни е черешката на тортата, който трае, забележете, 405 дни. Това са протестите срещу кабинета на Пламен Орешарски, познати още като Dance With Me. Те започват буквално с избирането му за премиер. Много жега му дадоха на момчето рязко. Две седмици по-късно чашата вече прелива с едно назначение. Дами и господа народни представители, на основание член 8, алинея 1 от закона за ДАНС, предлагам за председател на агенцията да бъде избран господин Дилян Славчев Пеевски. Всъщност дали е негово назначение или не, няма как да знаем. 7 години по-късно ние още се питаме кой предложи Пеевски. Започват митинги и шествия с искане за незабавна оставка на правителството, които текат месеци наред. Най-провокиращият фактор е, че никой не иска да каже кой предложи господин Пеевски за шеф на ДАНС. Ана Цолова и Виктор Николаев дори губят работата си като водещи на сутрешния блок на BTV, защото питат неколкократно Орешарски кой, а той човека върти, сучи и накрая явно след ефира ги е изказал на госпожата. Чия е номинацията всъщност? Кажете истината. Трудно ми е в момента да кажа кой за първи път е споменал това име. Кажете истината. Искате да излъжа? Не искам истината. И така 8 пъти го въртят на чеверме. Абсолютно всички управляващи си прехвърлят топката, което допълнително нагнетява хората. Това е предложение на Орешарски. Да, министър-председателя го внесе. Разбира се, че е предложение на Движението за права и свободи. Аз предложих Делян Пеевски. Я сега кажи, кой предложи Пеевски? Бойко Борисов предложи Пеевски, след това му даде цялата възможност. Ти го предложи. Даже мога да предположа, но само да предположа, слушаме. Това може би е самономинация. А какво пречи на премиер Орешарски да даде този прост отговор, чия е номинацията? Ами, аз мисля, че го е давал. Трудно ми е в момента да кажа. Кой за първи път е споменал това име? Въпросът за това, кой е номинирал господин Делян Пеевски, е изчерпан с отговора на господин Пламен Орешарски. Ами добре, да приемем, че ще задържа отговор. Защо? Ами защото считам за некоректно да питаме каква е истината. Той даде отговор точно в това студио, макар и пред други водещи. Трудно ми е в момента да кажа, кой за първи път е споменал това име? Вари го, печи го, това е! Това е просто! Боли, не боли, това е истината. Разбира се, кандидатурата на господин Пеевски е подкрепена от доста образовани хора с позиции. Хората заявиха, че са се събрали спонтанно, за да защитят Пеевски, както и парламентаризма в страната. Се обединяваме за решението на парламента за Делян Пеевски да се остане шеф на ДАНС. Искаме да имаме подкрепа, искаме да е Пеев. За Пеев искаме, защото той ще подкрепи нас, ромите. Това не ми напомня на контрапротеста на ГЕРБ от 10 юли тази година, в никакъв случай. Ние сме дошли от село Брежани да подкрепиме нашия си кмет. А вие срещу какво протестирате? Ами не знам. Браво. Аз съм с тях. Ама да, 30 години едно и също. Нов интересен феномен се случва у нас в края на октомври. Редица университети в страната биват окупирани от студенти в знак на протест и разбира се ректората на Софийския университет също е сред тях. По мое скромно мнение това е най-малката ескалация, която може да се случи след 4 месеца ежедневни протести. На 23 юли 2014 година Пламен Орешарски поддава оставка след, повтарям, 405 дни протести. Това и Борисов не го може. Май. Това беше моят прочит на събитията от близкото минало. За днешните протести днес вече няма да си говорим, те определено влязоха в историята, какво ще проистече от тях, ще видим тепърва. Властта винаги ще прави така да изкара всеки протест некултурен и нетолерантен. Ще ни вмени, че умният човек не протестира, защото не е цивилизовано. Демократичните хора не ходят да плашат бебета и деца. Ще ни дезинформира и ще преиначи всякак истината, само и само да се закрепи още малко на власт. Ще платят на бедни и неуки слойки да стоят като параван, все едно наистина някой ги подкрепя. Аз избирам да вярвам, че истината е една, колкото и гледни точки да има. Не забравяйте и крилатата фраза на Радой Ралин, че търпението е незабележима форма на гниенето. 30 години загубихме в гниене.
губят ли ни се още 30. Ако ви е харесал клипа, приятели, можете да цъкнете един subscribe, да подкрепите канала с месечен абонамент в сайта Patreon. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси!